Това е сцената на учебния драматичен театър. Да беше кукления да седи така. Това е учебният драматичен театър. Говоря тихо, от респект към всички тези имена, които са играли тук. Сред тях са и Владислав Виолинов, Ивайло Рогозинов, Тони Карабашев, Петър Мелтев, Александър Митриев. Какво си говорим? Другите няма да ги изреждам. Goes to be alone, where you won't see any rising sun. Down to the river we will run. When by the water we drink to the dregs. Look at the stones on the riverbed. I can tell from your eyes you've never been by the riverside. Тъмната част на... Тя за кого е тази генерал? За всички. Имаш ли някакъв въпрос? Имам. Всички са да ги минем? Да, айде. Не всичките, защото няма смисъл да гърмасича. Обаче, дай, тук виж. Аз съм гледал един филм за един самурай, който се явява сега настоящето. От някъде, от тия време. И изведнъж се появява тук, не знам какво. Но има една сцена, в която той си е с всичкото, снаряжение. Какво е? Кое? Днес като безвреждаме бомби няма да са... Има тук бранчка. Да. Не мога, ето е бомбата! Дай ми клещички! Какво правиш? Ела. Имаме покани! Ако ми обръщате внимание, бе! Има една сцена, в която претрепва едни хора. И най-накрая... Се издава. Тук ме слушам. Аз съм победа. Това да се знаме, че беше. Ало, как се нахасна своя деца? Естествено. Аз мисля, че така си излизам да си играя към. Да. Не,
Говорите на мен. Говорите иначе, нали? Няма фанта, нещо не е. Все едно представление. На мен обаче не ми е серо представление. Да, на мен никога не ми е. Една седмица ще ги изпълнява за желание. Много Това е ясно. вътрешния паспорт. Звук и устни ми се разминават. Има загряваща игра. Замръзни. Само Гожи ни разваля малко ансамбъл. Обяснявам ли каква е играта на хората или не? Ето, аз съм те написал. Двама играчи застават на зелата по всяко време. Застаналите отстрани могат да извикат стоп и да застанат на място на единия, вземайки неговата точна поза. По една поза. Там спорт, казваш тенис. Трябва да извикаш поза. Да. Просто тук ще имате... Кажете една поза. Е в тази задната част. По-лесно просто ми изчава. Спорт и танц. Добре. Това е началото. Чуваме ли се? Чувате ли ме? Бъдне песента! Я ми кажи кое парче за кое. Това е за начало. Е, ти ни обърка всичко вече тук. Сега за съдиите пускаме. Разкъсвам, че асистентите са това е първият отбор, който се падне. Това нинджи искаш да, така ли? Добре, щом си го гласил за нинджи. 3 нинджи отива. Значи нинджите влизат първи, ало, нинджите. Нинджите, влизаме първи. Добре. Това предполагаме самурай. Няма да самурай. Добре, значи я. Това е я, изяснихме го. Това е музикалният подбор. Саундтрака е това. Какво ще кажеш при бата? Много се вълнувам. Кажи нещо да споделиш. Какво да кажа? Питайте ме нещо. Как се чувствате? Много съм развълнуван. Какво ще кажете за вашия отбор? Как се чувства отбора? Какво мислите, че ще стане в този батъл? Надявам се да не проваля отбора, да не го спра. Ще се опитам да бъда отборен играч, ще атакувам по лявото крило. Понякога ще се дърпам в зонова защита, както треньора ни е инструктирал. Какво е тайното ви оръжие? Нож. Нож. Да. Нинджите използват нож. Това е работилничката на дядо Коледа. Виждате джуджето Хаяско, което прави подаръци за бедните деца. Колко часов ви е работния ден? 23. 23. Какво правите в свободния си час? 24. Ето туалет. До туалет. Наведнъж ли ходите или ви разпределяте? Не, наведнъж. Те чашки оттам ли ги взехте? Да. Кое е най-трудното във вашата работа? Дядо Коледа. Дядо Коледа. Защо? Той е труден характер. Je suis professionnel. Ah oui, monsieur. Non, c'est très bien. Très bien. Tout en répétition. Ah oui. Qu'est-ce qu'il veut dire? Mais pourquoi tu senior? Je l'ai pas sur fin de Два въпроса. Защото Драго Симеонов има въпрос. Тоест не може съдийката да пуши цигарата. Може да пуши. Тя не е в смисъл. Абе, пак бе, ти така говори, не, какво си виж кой как гласува. Нека така говори. Какво си ме зяпнал? Защо се в мене гледаш? Върви си ти по пътя, ближи си сладоледа. Ти мислиш, че можеш силно да ме разтревожиш. От 10 години ми е тази смешка. Дали все още искаш любовта си да ти дам?
А? Там ли? Горе ли сте? Страшно. Вече не. Революции. Ай. Случва се бързо време. Тръгвам си, не мога. И аз някой ден ще бъда жена. Красива не, но жена да. Драго, къртиш. Чете. Къртиш. Я светнете малко. Чакай на лампата. Толкова сложно това, бе. Ще стане. Искам лежащи. Нищо не пише. Тази глупост има. 3 години импровизационен театър. И вече. Моди си, легнал седнал, прав. Штампиран за цял Напред, живот. назад, смяна. Живко, обичаме те. Живко, ние сме за теб. Добре дошли, скъпи приятели и роднини на ХХХ Импро. Добре дошли, уважаеми любители на безплатните представления. Аз се казвам Драгомир Симеонов, скромният водещ тази вечер. Това е Василена, това е Клементина. Без тях нищо няма да е същото днес. А вие сте на 100-тото представление на ХХХ Импро. Ей, Боже, кога? Кога минаха 100 представления? Кога беше първото, кога бяха само Х или само Х? Има ли някой... Може да държиш все пак. Има ли някой, който е бил на първо? Двама оцелели сте, браво. Хареса ви на първото. 3. Има ли някой, който е бил на повече от първото? 8, 9, 10. Има ли някой, който никога не е бил на представление на ХХХ Импро? И така, от вас, господине, дигнете ръка, нататък е мисля на нос, другата е се формира от този друг дървен бордюр. Сериозно, този? Добре, не, по-спонтанен. Нещо. Може ли някакъв по-спонтанен? Ето това момченце, покажи го да го чуят всички. Повторете го, моля ви се. Така. Запомнете го, още веднъж, моля ви да го чуя само. Така. Тръгвате вие, значи, към 100-то, внимавайте сега с този квадрант, тръгвате вие към 100-то изпълнение и виждате вашия любим актьор от ХХХ Импро. Кой ви е любимия? Живко ви е любимия. Виждате го и от радост шляпате едно шамарче. Не се радвам. Ако шляпате едно шамарче, моля звук от шамарче само да чуете. Не, с устата, моля. Понеже това няма да върши никаква работа по време на самото представление, ще направим нещо друго, което ще върши. Трябва да има боен вик за началото на всяка игра. Бойният вик е разкъсва. Алиса Атанасова! Миляна Георгиева! Игорка Туристка! You sexy thing! Тяхната тежка дума ще означава кой колко точки ще получи в игрите. Те ще показват своето предпочитание с посочване с ръка. Уважаеми съдийки, така ли ще посочвате? С ръка? Може демонстрационно само да покажете. Ето. Така.
И сега, разбира се, идва дългоочакваният момент, в който ще представим двата отбора. Първият отбор е отборът на нинджите. Васко, Косио, Тони и Шишо, отбора на нинджите. Другият отбор, разбира се, тематично подбран, е отбора на самураите. Това са двата отбора. Те имат своите капитани. Моля, капитаните. Добре, шефе, що трябва да завинчваме кружката в фасунгата на пода? Добре, държа я и сега ще мушна. Сигурен ли си, че е добра идея да гоним бягащи маргарити? Да, жаво, че съм сляпа. Стоп! Както го пожела, бръсницо. Естественият край на кърлинга на народната музика. Това беше само за директора. Отдъхнете. Сега започва истинската игра. Моля капитаните на двата отбора да заповядат в центъра. Шпон Ивайло. Сега трябва да се реши кой отбор започва пръв. След това победителят от кратката схватка камък ножица хартия избира коя игра да си играе, а загубилият играе първи. Готови ли сте? Да. 3 или 4. Можете да избирате между игрите. Легнал, седнал, прав. Напред-назад. Смяна. Помощни ръце. 2 по 2. Ние ли играем първи? Те играят. Те играят първи. Такова, какво беше? Напред-назад. Колеги? Напред-назад. Еми явно напред. Напред-назад, има ли? Напред-назад има. Напред-назад е да, има я напред-назад. Беше уточнено. Напред-назад. Моля. Да, вие трябва да разберете кой да играе. Напред-назад играят 3 човека. Да, Ивайло, Петър Мелтев и Александър Митев. Приятно бе. Да ме също. Моля, заповядайте в ръце. Крагу! Момент! Стоп! Назад! Момент! Мисля, че е автогол. Стоп! Напред! Мисля, че е автогол. Стоп! Назад! Мисля, че е автогол. Стоп! Напред! Мисля,
че е автогол. Чакай! Ще отида да взема топката. Стоп! Назад! Не! Моята е зелена! Стоп! Назад! Не! Моята е зелена! Тази ли е? Чакай! Ще отида да взема топката. Мисля, че... Напред! Мисля, че е автогол. Чакай! Ще отида да взема топката. Стоп! Назад! Напред! Момчета, ето ви куфарчето с парите. Така, ако играете, далеч ще стигне. Не! Това е бомба! Куфарчето! Стоп! Назад! Куфарчето! Това е бомба! Не! Така, ако играете, далеч ще стигнете. Стоп! Бързо напред! Така го играете, далеч ще стигнете! Куфарчето! Стоп! Стоп! Назад! Стоп, напред! Стоп, назад! Стоп, напред! Стоп, назад! Стоп, напред! Стоп, назад! Напред! Назад! Напред! Напред е забавен кадър. Яйце. Господине, виждам, че целият склад ви е пълен. Да. Дори и самият магазин. Да, но в тези документи тук, пред мен, на масата. Пред мен на масата, ето тези. Искам да ги видя. Ето, ще ви ги покажа. Усещам, че нещо се заяждаме. Тук ли? Да, тук. Пустете, просто съм си ванат. Няма нищо. Ага. С леко е течението да била за вашия магазин. Надолу ли да погледна? Да, ето, размятам. Ето ги документи. Да, това са. Да, точно за тези документи говоря. Бихте ли спрели тематика, че не мога да си науча? Да, Това не се е ясно. да взема дистанционното от масата. Как го учих без да гледам. Нали е вашето, бе, господине? Еми, те и документите са мои, но не са попълнени. Да, спирам климатика. Да, добре, благодаря. Спря. Вижте точно какво пише тук, на първата брошура. Дайте да видя. Така. Направо сте ми черен пред очите, господине, не мога да ви гледам. И аз не мога да ви гледам. Така, предложение ли ми правите някакво намеки? Така, вижте си какво пише с документите. 375 бройки чурокогащици. Ето. И то продължава на моята страница, господин Гатов. Да видя. Да. Обаче целия съм се удървил да ви кажа. Един костюм. Готов ли си? Това не достига до мен. Готов ли си? Готов ли си? Готов ли си? Да, изхвърлен. Готов ли си? Готов ли си? Готов.
затворя шлема. Все едно си ходил на солариума. Това ми звучи като песен. Дай ми пушката! Дрън. Дрън. Ну дай! Ну дай ми пушката, ну дай! Ну дай! Ну дай! Ну дай! Пушката ми дай! А где носорога? А где носорога? А где носорога? А где носорога? Ну дай ми пушката, ну дай, дай, дай! Ну дай ми пушката, ну дай, дай, дай! Дай носорога! Дай носорога! Значи, трябва нека си да го извикаме тук да дойде. Я застане там. И викай. Аз виках оттам, той Еми, да, че оттам ще дойде. Елементарно. ще направим носорожка. Видя, ти сте направила женска носорожка, в размножителен период обаче. По-силно, по-силно, така. Мърдай малко и с дупенце. Знаеш какво? Това ми звучи като песен. Две маймуни дойдоха. Две маймунки. Виж, две маймунки валят носорог. Виж, две маймунки валят носорог. Виж, две маймунки валят носорог. Освен великолепния казачок, който е в края, събудиха няколко специални песни. Кажете ми, бързичко, една екстремна професия. Може ли преди това да кажа нещо? Кажи. Страхотна е новата мода. Зелени точки, пишем розово и елитно отпред за късмет. Точките знаеш какво са, бе? На късмет при телеца съм те. Да махаш точките от нещата, които са това. Ми зависи кога ги интерактивно. Добре. Ох, мерси. Добре, нямаме време. Готов ли си? Едно последно пожелание. Слушам, нека да разглобим първо бабата. После, моля се, към селото. Витко! Ти да не си критически да ме идиот! Бабата си отива на фронта, нашите избират като пилци! За бабата, ако се грижиш! Аз знам, че той идва! Дядото идва! Друг план, отива в Тибет да преоткрие себе си! Прекъсваме за реклами, които ще продължат веднага след, като ви кажа, че в розово е по-хубаво. Най-новата дъска за рязане на хляб. Розова мечта 2000. А имате ли други цветове? Разбира се.
инча отстрани и 14 инча настрани. Тази дъска може да бъде ваша срещу 24,99. Само ако се обадите сега. Ало! Добър ден! Имаш ли алкохол? Има бе! Само сега! Вашата дъска! Освен това имаме и специална оферта за първия обаден се. Най-успешният ни колективен спорт. Къде? Окей! Айде, чакайте бъдеш. Добър ден, заповядайте. Кърлинга ли ще ми дадете сега или алкохол? Изпретох 124 чифта търлици за теб. Стопния ни клиент! Господи! Ако знаеш как ти се виждам! Хайде да учим те си. Така взимаме куките. И така. И като ги вземем, кафенце с някой и закачалите. Ясно? Да. Помня, май. Мастерката много помага. Защо го направи? Ще ти кажа. За глави стигат. Няма нищо. Няма нищо по-зелено от ущера. Дядо Печо. Ти помниш ли точно преди да умре какво ми каза? Помня. Какво? Никога няма да разберем какво казва дядо Пецо, какво казват госпожниците от журито. За 2 точки играта ключово решение. Слушаме ви! Следва последната игра, която е за 4 точки. Аз съм Хелга Карачката. Грижа се за 4 домакинства. Пироги, коктейл, чиста гладен, най-вече съм крачка. Шандът професор. Отидем за... Здравейте, злодейчета, мами! Парадокс съм тук и защо казах мами, при положение, че съм професор по астробиохимия. Тук има една жена, чиста като памук, която се занимава с мен. И ще ви разкажа за това по-късно. Здравейте, аз съм тази жена! Аз съм марионета. Не е моята лична асистентка. Марионета. Ей ме тук с сонета. Говори професор по астрофизика. Това е само началото. Довиждане. Така. Какво сте се разпълнили в тия столове? Аз съм поручик Варонцев
получихме сигнал. Сигнал Г-73. Така че, знаеш какво трябва да правиш. Ето ти процедура. Вън! Здравей, скъпа. Моля. Здравейте, лейтенант Плисецка. Свободно. Гром на бомбата! Това все пак беше игра, въпреки че много се живяха. Моля да се съживите, защото следва гласуване 4 точки. Много се смесиха нещата. Вечният спор между учени и военни. Военните избиха учените, а учените работеха за нещо си. 4 точки. Готови ли сте? Това е ключово. 3 на 3. 3-4. Избийте се тогава. Исках да представя умрелите. Те се съживиха, да, благодаря. Една истинска нинджа никога не приема 7-3 за крайен резултат. Александър Митрев! Петър Милтев! Владимир Юлинов! Ивайло Ромозинов! Самураите! Васил Мовилянски! Тони Каташев! Косо Лондов! И Живко Джуранов! Марко и Лео тази вечер не успяха да дойдат. Защо? Четете утре в пресата. Това беше ХХХ Импро 100. Криволяво се досправя. Няма ни поздрави за Драго Симеонов, най-добрия водец. Той получи сценария вчера и не е такова, като знаеше без микрофон. Не беше сценария, да? За нашите прекрасни асистентки Василена и Климентина. За съдините ни, ниски загубихме и не снява се всички вас. Така беше. Много добре. Както знаете, общо взето ХХХ е направено от приятели и за приятели. Да, добре, че дойдохте, иначе кой да дойде? 100 пъти сме играли. Кой ги следи? Нали, може да са по-малко. Общо взето, тази вечер знаете, че играем безплатно, за да дойдете повече хора. Не за друго. Но аз опитам малко сериозен, но колкото мога да. Но това, което сега ще ви помолим, е... Ние играем безплатно, но ще се опитаме да съберем пари за наш приятел. Това е Мишо. Някои от вас знаят за Мишо. Мисля, ние се опитваме да събираме и другаде средства за него. Той има нужда от лечение. Да се включите в тази кампания. Това са идиоти, които ще се опитат да направят нещо сериозно. Извинете ги. И аз съм към тях, между другото. Това е неговия сайт. Евентуално сега ще видите неговия сайт. Така, добре, дайте. Smile.me. Това е сайта на Мишо. Той в момента не може да бъде с нас, защото той е в Турция. И ние много искаме скоро той пак да дойде при нас. Може да извадите своето апарат и да го снимате. Има известни лица.
Може на него да разберете повече за Мишо и за неговата борба. Той има нужда от пари. Можем като някаква полуаматьорска група. Сега това, което ще да правим, ще да има кутии отвън. Това не беше смешно, що да се смеете. Не, аз се опитвам да бъда сериозен, но не ми се получава. Спокойно, смейте се. Това е все пак. Не ще се опитаме да го помогнем с пари. Тези пари ще дойдат от вас. Евентуално. Ако това, което сте гледали, ви е харесал, оставете толкова, колкото смятате или можете в този момент. Ако не ви е харесал, но искате да дадете, дайте. По-добре. Мина страхотно, публиката много се изкефи, имаше там някои неща с осветлението, но те това не го забелязаха. Мисля, че пак ще дойдат. Защо не гласувахте за Ивайло Рогозинов? Защото Ивайло Рогозинов има кофти прическа. Е тук. Аз съвест нямам, но гласувах спрямо нея. Ние загубихме, но защото се оставихме, понеже ние сме благородни хора и знаем, че щяхме да ги ударим много по самочувствието на другите и затова решихме да... защото са ни приятели. Специален поздрав за Слав. Значи събуждам се една сутрин в 5 часа и какво виждам? Парти. Хаус парти в главата. Хаус парти в главата. You said you'd be there for me in times of trouble when I need you when I'm down. And likewise, you need friendship. It's from my side below, but isolated things have been changing. You have goals to achieve, but the road you take are broad and heartless. The ones you make you're not aware. You throw stones. Can you see that I am human? I am breathing, but you don't give a damn.